Категорична победа на опозицията, която изпревари партията на Ердоган с малко над 1 милион на гласа в Турция. Резултатите показват най-тежкото поражение за Реджеп Ердоган, който обаче нарече загубата не край, а повратна точка. След малко още за отзвука и реакциите след изненадващия вод ще разберем от специалните ни пратеници в Турция Михайла Карабельова и Сафуан Алкюрди. А до тогава започваме си тук разговора в студиото, заедно с моите първи гости, политологът от Института по балканистика към БАН Мариан Карагьозов и Николай Кръстев, колега журналист от БНТ. Здравейте, господа, и добре дошли. Благодаря за поканата. А каква е вашата равносметка за тези избори в Турция? Доколко ви изненада наистина този вод? Факт, опозицията наделя над партията на Ердоган. Край ли е обаче това на ерата Ердоган или изобщо не може все още да го артикулираме и да го заявим категорично? Заповядайте. Благодаря. Изненада в някои от големите градове липсваше. В Анкара, в Истанбул се очакваше, че опозицията ще спечели, в Измир. Изненадата дойде от това, че опозицията спечели доста повече общини, доста повече големи градове, разшири присъствието си в общинските съвети и в районите на големите градове, тъй като преди опозицията контролираше само 2-3 района в Анкара. Говорим, нали, както са общините в София, Младост, Лозенец и така нататък. На това ниво опозицията постигна доста значителни резултати. Трябва обаче да посочим, че говорим за избори в един тур, което означава, че този, който вземе най-висок резултат, той печели всичко. Тоест, не е необходимо да си достигнал 50%, 50% плюс един глас. Следователно, доминиране дори с малко, доста променя електоралната карта. Президент Ердоган обаче все още има 4 години мандат до 2028. Запазва се и парламентарното мнозинство на партията на справедливостта и развитието и на техния коалиционен партньор, партията на националистическото действие. Господин Кръстев? Ами, според мен победата на опозицията е крехка, защото ако го поставите в национален мащаб, това стане повече от 2%, 2% и половина така надмощие, което взема ДЖХП, Народно-републиканската партия, основната политическа сила в страната през последните 100 години, след като тя стана светска република. Но истината е, че от тук нататък има много още какво да се прави. Лидерите на основните градове, кметовете или още и лидерът на Народно-републиканската партия, първо трябва да внесат нов дух и да накарат периферията да гласува за тях, защото избирателите на реформите, избирателите на прозападната политика в Турция не са толкова много. Победата на самият Икрем Имамоглу, кмета на Истанбул, беше това, че той успя да разшири ветрилото, той успя да се обърне към всички слоеве в обществото в Истанбул и наистина който държи Истанбул, той държи цяла Турция, но за това има обаче още много време да стане. Както каза и колегата Карагьозов, още 4 години има. Нека да видим какво ще се случи през тези 4 години. Крехка победа, казвате господин Кръстев. Аз обаче искам да ви така позиционирам фокуса към самия вод като наказателен. Можем ли да го наречем наказателен вод към Ердоган или не? И ако обаче го наречете и определите като наказателен вод, на какво се дължи този вод? Инфлацията, икономическото състояние на Турция, инфлацията е нещо чутовно, което наистина от колко време вече? Може би от година са в такава ситуация, може и повече. Доста повече, да. Та наказателен вод ли е това? За мен по-скоро наказателен е наказателен вод, но с една оговорка. Залога на местните избори е по-малък, отколкото на парламентарни и на президентски избори. Това даде възможност на редица избиратели на партията на господин Ердоган да се въздържат, да не отидат да гласуват или да гласуват за други формации, наказвайки по този начин неговата партия. Ако инфлацията присъстваше и миналата година на президентските, на парламентарните избори, тогава обаче от тяхна гледна точка на тези избиратели залога е доста по-голям. Така че те си позволиха да накажат на местен вод, но не и на вод с по-голямо значение.
Интересно е, защото, вижте, имаше едно заглавие, което вчера ми направи впечатление в турската преса, че тенджерата победи телевизора. В крайна сметка на изборите бяха решени в голяма степен от хората, които пострадаха най-много от икономическата политика на Ердоган през последните близо 5-7 години. Хайде за тях да се хванем, защото тогава стана най-видимо така и обесценяването на лирата, икономиката. Не вървеше кой знае колко добре в този период. И всичко това пролича в денят на изборите, защото по всяка вероятност са верни тези цифри, които бяха изнесени, че 1 милион избиратели подкрепиха повече Народно-републиканската партия. Да, това число се цитира между. Това е огромна цифра. Дори да. За Турция това е огромна цифра. А иначе в общо така турски план, вътрешно турски план, партията на справедливостта и развитието загуби 5 милиона избиратели. Представете ли се какво означава? Това означава, че много просто сериозна се пренаписва, да, пренаписва се още политическата система в момента в страната, тази, която изгради Ердоган през последните 22 години. Доколко обаче тези избори, господин Карагьозов, разбира се, добавете, ако имате нещо, което добавите към думите на господин Кръстев и тезата, но добавям от себе си един въпрос. Доколко тази победа на практика може да повлияе на по-нататъчната политика, макар и на местно ниво, на Ердоган и на неговата партия? Сега, цифрите винаги са въпрос на оспорване, защото 61 милион на са избирателите в Турция, така че при 77% избирателна активност, 1 милион дали са малко или много е въпрос на оптика. Това, което казах, е всъщност, че тенджерата от доста време воюваше с телевизора. Въпросът е защо преди една година, преди две години, преди три години тенджерата не победи телевизора, защо това се случи на местния вод, а не на парламентарния. И обяснението, което дадох, беше, че всъщност залога на тези избори е различен. Местната власт има голямо значение, доколкото тя е в най-пряк контакт с хората. И това, за което споменахме в началото, контакта, т.е. контрола върху общинските съвети, контрола върху общините на големите градове, контрола върху големите градове, това вече дава по-добра позиция на опозицията да достигне до по-голям кръг избиратели. Това и за което господин Кръстев спомена. Политиката на господин Имамово, на господин Мансур Яваш, кмета на Анкара, да достигат до обикновените хора. Защото тяхната социална политика, аз няма да се уморя да го повтарям, беше много впечатляваща. Те отваряха така наречените народни ресторанти, нещо като столове на самообслужване, където хората могат да отидат и да имат достъпна храна. И то говорим за готвена храна на цената, горе-долу на една супа в другите ресторанти. Те отваряха постоянно различни социални учреждения. Господин Имамов предостави на майките с деца безплатен транспорт. Тоест, това бяха едни политики, насочени към преодоляване на поляризацията в обществото, политики, насочени към намаляване на идентичностния конфликт, а по-скоро решаване на социалните проблеми. И видяхме, че тази стратегия се оказа доста успешна. Добре, отиваме сега към специалните ни пратеници на място, за да чуем още от отзвука. Михайла Карабельова е на място, заедно с Сафуан Алкюрди. Михайла, здравей, радвам се да те видя отново. Сериозни дни на работа имахте и към този час тази ваша работа продължава, за да ни информирате нас тук какво се случва и какъв е отзвукът от тези избори наистина с победа на опозицията в Турция. Здравей, Лора, и аз се радвам да те чуя, не мога да те видя, но така, какъв е отзвукът? Отзвукът, безспорно, тези избори се оказват голямата изненада за цялото турско общество. Наистина това, което ми направи впечатление от вчера до днес е, че всички тук са изненадани от този резултат. Безспорно, този вод се определя като най-неуспешният за управляващата партия. Това е и вторият удар, на който опозицията нанася на Ердоган. Само за по-малко от година, след като го изпрати на исторически балотаж, първият в неговата политическа кариера, резултатите никак не са в полза на турският президент. Той губи позициите си в големи и ключови градове за страната. Специално тук в Истанбул Ердоган водеше ужесточена кампания, стана лицето на тази кампания, но дори и това не успя да му помогне да спечели доверието на милионите
турски граждани, които живеят в града край Босфора, и той отново е в ръцете на опозицията за следващите 5 години. Всички си задават въпроса как се стигна до тук, защо? Анализаторите са противоречиви в мненията си. Едни казват, че тези избори са катастрофални за Ердоган и исторически за опозицията. Други пък казват, че със сигурност не може да се говори, че с резултатите от този вод Ердоган губи своите позиции в страната, защото в крайна сметка става въпрос за кметски избори, а не за национален вод. Сигурно е обаче, че икономическата ситуация в Турция е дала отражение на лошите резултати на управляващата партия. Немалко анализатори тук смятат, че именно икономиката ще е големият залог за политическата кариера на Ердоган за в бъдеще. Те казват, че след този резултат, който търпи неговата партия, ако той не успее да се справи с неспиращата, с галопиращата инфлация в южната ни съседка, най-вероятно ще има пагубни резултати на предстоящите президентски избори. Също така анализаторите тук отбелязват, че в крайна сметка не могат да се правят много големи изводи, защото местните избори са различни от изборите, от изборите за президент. Със сигурност обаче Ердоган си спечели нова сериозна конкуренция в лицето на старият нов кмет Екрем Имамоглу, който след тази победа анализаторите определят като водеща фигура в политическият живот на южната ни съседка и основен претендент на Ердоган на предстоящият президентски вод през 2028 година. Така че предстои да видим какво ще се случи в южната ни съседка. Немалко анализатори тук споделят, че най-вероятно е много възможно Ердоган да пристъпи към промени в конституцията, с които евентуално да увеличи своите правомощия. Така че погледите са вперени в тук и в следващите години, за да видим как ще се развие ситуацията в южната ни съседка. Благодарим ти. Този местен да. Год, всъщност. Благодарим ти, Михайла. Ние продължаваме тук в студиото да анализираме тези процеси. Разбира се, в новините продължаваме да държим връзка с нашите колеги на място. Имамо го. Водеща фигура в политическия живот, основен претендент според анализаторите на място, казва Михайла, за опонент на Ердоган на президентските избори. Съгласни ли сте вие с това, като наблюдатели тук от България? И другия ми въпрос беше за тези промени в Конституцията. Един път го видяхме това нещо с доста сериозна крачка за разширяване на правомощията. Допускате ли втори такъв сценарий, който да бъде реализиран и да помогне на Ердоган по някакъв начин да укрепи властта си? Истината е, че демокрацията в Турция започва да се възражда. След тези изборни резултати аз не съм много убеден, че господин Ердоган ще има така комфорта да ги направи тези конституционни промени, стъпвайки на тези изборни резултати. Да, това наистина е местен вод, както казва колегата Карагьозов, но обаче този местен вод надхвърля хоризонта на общинското управление. Той дава много ясна така заявка, че времето на или ще възвърне демокрацията в Турция, или поне тя ще придобие онези контури, които я знаехме допреди 20-22 години. Така че аз смятам, че от тук нататък Ердоган ще се съобразява много с онова, което се случи на 31-и вечерта и знака, който му беше изпратен от избирателите в страната. Господин Карагьозов. Безспорно Имамоглу е сериозна политическа фигура, харизматичен. Той е значително по-млад, с около 20 години по-млад от турския президент. Контрола върху Истанбул наистина му дава възможности да има влияние върху цяла Турция, тъй като в Истанбул живеят хора от всички райони на страната. Имамоглу е сериозен претендент, но не бива да забравяме, че срещу него все още има едно незавършено дело за обида на длъжностни лица. Присъдата се очаква скоро, окончателното решение на съда. Тоест това може да повлияе по някакъв начин? Имаме най-малкото 4 години, през които господин Имамоглу би могъл да допусне грешки или да се представи още по-добре. Не е ясно как ще се развият процесите вътре в Народно-републиканската партия. Дали ако той не стане твърде силна фигура, това пък няма да породи ревност сред ръководството на партията. Така че има доста вода да изтече. Но Имамоглу със сигурност е сериозен претендент за конкурент на Ердоган, тъй като вече два пъти печели изборите в Истанбул. По отношение на Конституцията,
Тя е въпрос до голяма степен и на промените в Конституцията, са въпроси на парламентарна аритметика. Съгласен ли сте с господин Кръстев с това, че тези конституционни промени, едва ли той ще се впусне, той визирам Ердоган, да ги извършва на база тези избори, изборни резултати, които имаме? Защото да, както казвате вие, всичко е парламентарна аритметика. Тоест, ако той има волята, би следвало нищо да не го спре да го направи. Съгласен съм, че той би могъл да забави този процес с година, с две. Но в крайна сметка, ако се намери едно достатъчно широко мнозинство, за момента националистите и партията на президент Ердоган нямат такова мнозинство от 2/3 или 3/5, което да им позволи директно да променят конституцията. Тоест, те ще трябва да търсят. Със сигурност няма да е много най-лесният процес. Ще трябва да намерят поне още парламентарни партии, които да ги подкрепят. Какво остана не променено в тази конституция като разширяване на правомощията на Ердоган, което допълнително да укрепи властта му и присъствието му? Както каза един колега в Турция, с който аз имам така добри контакти, не му стигна времето да направи Турция султанат. Изглежда обаче, днес Турция отново се връща към демократичните релси и тя иска да покаже едно ново желание за промяна. Всички, които бяха отписали на демокрацията в Турция, изглежда, дори аз бях сред тези, които не вярваха, че може да има някаква сериозна промяна. Ето виждате, че турски избирател може да ни изненада, но това, което исках само да кажа на финала, за да се свържа с думите на колегата Карагьозов, е, че всъщност има нещо много интересно. За първи път виждаме, че това е една победа самостоятелна на Икрем Имамоглу. Ако през 2019 година той имаше зад себе си една обединена опозиция, тук обаче в този случай не ставаше въпрос за такава опозиция. Отделните партии, които някога бяха партньори на господин Имамоглу, днес бяха противници на него. От друга страна беше впрегната държавната административна машина, която работеше срещу него. Така че това е наистина една голяма и мога да кажа историческа победа, без да влизам в зоната на клишетата, когато говоря за събитията в Турция. Финални думи от вас, господин. Едно изречение за Конституцията. Мисля, че дебатите в Турция за промяна на Конституцията са за една по-широка рамка, т.е. не става въпрос само за увеличаване на правомощията на президента, които и до момента са достатъчно големи. Става въпрос за едно по-цялостно предефиниране на идентичността, на конституционната идентичност на страната. Така че мисля, че дебата не е редно да се свежда само до президентските правомощия, когато говорим за Конституцията. Благодаря ви много, господа, за този анализ. Ще ви очаквам отново в студиото. Тази тема неминуемо ще следим през следващите години, защото да, знаем, че има още от мандата на Ердоган. До тогава, както и вие сами казахте, много неща могат да се променят и различни лица да заемат различни позиции от тези, които наблюдаваме в момента след местните избори в Турция. Продължаваме и в новините да следим, разбира се, тази тема, благодарение на нашите специални пратеници. Сега поглеждаме